Айде сега Вичето и Сашто да свират. Ето Викто как да свири. Сашче, искаш ли да седнеш да свириш? Викторе, ще свириш ли? Виктор е толкова вече изкуснен с ръцете, ще свири и с краката. Ето го Виктор, вижте го Виктор. Той е такъв виртуоз е станал с ръцете, че почва вече с краченцата да свири. Краченца, чака. Добре, чакай. Айде сега ще свири, майче. Айде. Как беше това песничко да бил? Айде. Айде, Виктор колко. Вижте Виктор колко е добър на пиано. Браво на мала момченца, те са много добри с пиано. Айде сега ще свири. Кой ще продължи да свири? Ама много хубава музика вие възпроизвеждате, майче. Браво на вас! Come on, guys, come on! Go! Хайде, мамо, както ви е учила песничката. Сашо, не се разгрява на пианото, а се свири на него. Айде, натискай, айде. Thank you guys! Bravo! Bravissimo! Good!